съм доктор Анжела Стоименова и съм ортодонта на клиниката. Днес се намираме на втория етаж, където се помещава и детската ни клиника. В детската клиника имаме специално място, което сме отделили за обучение на децата в орална хигиена. Dental Station. Имаме си 3 огледала с глави на различни животни, където обучаваме децата как да почистват зъбите. Затова се въоръжаваме с една четка и показваме на децата как с движение напред-назад и с кръгови движения да почистват своите зъби. Ето сега при мен ще дойде Борис, който ще ни покаже как си мият зъбите на чистотава. Идвай, Борис! Ти постъпвай на стъпалството. Една четка за теб, синята мъжката четка и една оранжева за мен. Как миеме зъбите? Първо, аз показвам. Движение напред-назад. Давай, сега си ти. И после как рисуваме дим от комин. Кръгче, кръгче, кръгче. Кръгче, кръгче. Точно така, кръгови упражнения. И накрая ето тук, където дъвчим задължително да измием зъбите, нали? След което също повтаряме и с една четка, която е импрегнирана с паста. Даваме на детето само да се измие зъбите, за да можем да видим какво е усвоило. Давай, Борище, сега си ти наред с твоите зъби. Браво! Точно така, напред-назад, от едната и от другата страна. Давай сега кръгови движения. И си истински герой. Дай сега четката. Дай умруче.